Подбрали сме интересни лекции от предния фронт на науката, тъй като физическият факултет е водещото научно звено в областта на физиката и тук работят едни от най-добрите специалисти в света. За да покажем, че науката, която правиме, наистина е върхова, започваме с тема посветена на квантовите компютри. За мен е удоволствие да ви представя първият ни лектор, който е докторант в катедра теоретична физика и ще разкаже какво е това квантов компютър. Моля, аплодисменти за Христо Тончев! Здравейте, благодаря за представянето, благодаря за честта това да съм лектор, който да отвори грина на отворените врати. Аз съм докторант първа година, започнах обучението си като докторант това лято, но съм завършил бакалавърен магистър в факултета, така че бих казал, че го познавам относително добре. Идеята на моята лекция е да не е много формална и даже да не ви запознае много добре с това и PowerPoint-та, а не по-скоро да ви пробуди някакъв интерес за възможностите на това поле и за бъдеща реализация и за не най-малко какво случва, да разбудим някакво мистерии, да не четем само заглавия в интернет, квантов компютър се даде черна дупка и така нататък, неща, които са ненаучни. Съответно, ако трябва да отворим научното въпроса, имаме едно понятие, какво е квантов компютър, това е въпроса. Тогава логично е първо да си обясним какво е компютър, какво е квантов, след това вече какво е квантов компютър и след това вече какво може да правим с него. Така че това ще е как смятам да процедирам. Първо, какво е компютър? Всеки от вас има компютър в джоба си най-вероятно. В момента има един малък телефон. Компютър е машина, която можем да зададем инструкции и той автоматично да ги изпълни, като той разчита на поредица от логически операции. Тоест, колкото и да е сложен един нов телефон, компютър, лаптоп и така нататък, той е изграден от някакви малки фундаментални единици, които обработват информация. Всички сте чували, информацията, която обработва компютъра, са единици и нули. Тоест, истина или не е истина, съответно. Тук съм дал 4 от тези фундаментални логически единици, които всъщност са недостатъчни да построим кой да е компютър. Тоест, ние можем да сметнем всяка сметка с само ето тези 4 прости операции. Виждаме, едната се казва не, другата се казва и, другата е или и така нататък. И това тук, което съм изобразил, са техните таблици на истинността. Тоест, това е сигнал, който му подаваме и сигнал, който ни връща. Виждаме, когато имаме не, се обръща сигнал. 0 остава в единица става в 0. Когато имаме и, имаме 0. Всеки случай, освен 2 единици, ни връща 0. Това звучи малко простовато, нали? Сме с компютъра си правим всяки сложни неща. Гледаме времето, гледаме TikTok и YouTube, нали? Това не звучи достатъчно, но всъщност е предостатъчно. Има такива теории, има достатъчно математически доказателства, хората го знаят от над 120 години. Това не е формално, разбира се, представяне на компютъра, но може да придобием някаква представа, че с фундаментални, т.е. с някакви основни логически единици можем да създадем сложността, която наблюдаваме в ежедневния си живот. Има две основни разделения, които ще правим, когато говорим за компютъри, това го правим в ежедневния си живот. Имаме хардуер и софтуер. Т.е. хардуер е това, върху което сме конструирали тези фундаментални единици. В случая всички компютъри, които ги ползвате, са някакъв вид транзистори, т.е. те са свързани на полупроводници, които са изцяло физически обясним феномен, т.е. фактът, че разбираме какво е компютър, е защото разбираме квантова физика. Всъщност, колкото и странно звучи, по-ще говоря за квантова компютър, но квантовата физика играе голяма роля и тук. Имаме за един компютър, за да го използваме, имаме хардуер, това е, може да си мислим за процесора, може да си мислим за графичната карта, може да си мислим дори за екрана. Без него няма как, на абстракции, само на логически операции няма как да стане. Но върху този хардуер трябва да подкараме нещо, което е софтуер. Тоест и най-хубав компютър на света да имаме, ако няма Windows върху него или Linux или която операционна система на регионата, не може да подкараме. Ако имате тази операционна система, но искате да си отворите YouTube видео, но YouTube не съществува, също нямате много полза от него. Така че имаме разделението между хардуер и софтуер, когато ползваме компютър. Софтуера са тези инструкции, които са автоматично се изпълняват и които ни дават този крайен продукт. Тоест на много по-сложно ниво са тези логически операции. Аз, когато говоря за квантови компютъри, ще говоря за софтуерната част, няма да говоря за хардуерната реализация на квантови компютъри, тъй като там, за да не си говорим някакви общи неща, би ни отнело малко повече време. Това са тук няколко различни примери за софтуер и всички знаете какво са. Добре, сега следващия въпрос, на който трябва да си говорим, е какво е да е квантова механика, нали съответно. Квантова механика е физическа теория, която се занимава с света на малките.
Тоест, когато говорим за квантова механика, говорим за атоми, за молекули, за ядрата на атомите. Не говорим за тази маса, нали? Не говорим за това шише. Причините за това са, че правилата на света на малкия свят са много по-различни от правилата, които са ни познати чисто класически. Няколко примера за това са, че когато говорим за... трябва да работи. Когато говорим за квантова механика, вече загубим понятията, които са ни познати като точна позиция или точна скорост, или че нещо съществува обективно преди да сме го наблюдавали. И започваме да описваме всички процеси вероятностно. Като тук съм дал един графичен пример за това, че преди измерване на дадена частица, може да си мислим за нещо много просто, може да си мислим за електрон, тя не може да бъде казано, че се намира някъде, тя се намира в вероятностно разпределение, това къде можем да измерим, с каква вероятност ще наблюдаваме някъде. Тоест, ако видим тук позицията и тук е вероятност, имам лазер всъщност, можем да кажем, че е доста вероятно да я намерим преди измерване някъде ето тук, някъде ето тук, доста малко вероятно беше да я намерим тук, но след измерване вече сме конкретизирали къде кажи, че в пространството се намира тя. Тоест, виждате, след измерване имаме някакъв колапс на тази вълнова функция, която описва вероятността на намерим частицата, и то е доста стеснен спрямо първоначалното разпределение, но въпреки това не можем да кажем, че е само един остър пик. Други, нямаше как да не сложа котка, презентация за квантова механика, Шилия Гарфилд. Други различни феномени, които не са неща, които наблюдаваме в класическия, в стандартния ни живот, са това, че имаме суперпозиция на различните частици. Тоест, това какво означава? Това е продължение на това, което казах преди малко. Преди наблюдение, вероятността да наблюдаваме дадена частица, да кажем в състояние 1 или в състояние 2, може да е 50%. Но това не означава, че, кажем, ако сега има монета в джоба си и я изкарам, метна си я през ръката и съм фанал или ези или тора. 50% шанс за ези или тора. Но то е ези или тора. Това, че ние не знаем какво е, не означава, че то не е ези или тора. В случая на квантовата механика това не е вярно. Тоест, това, че не е измерено, означава, че то просто не е едно от конкретно двете. То е в това вероятностно разпределение. Най-известният пример, съответно с Гарфилд, не съм сигурен, мисля, че това е най-известният пример, където имаме частица, която се разпада, т.е. радиоактивна е, имаме котка затворена в кутия и ако частицата се разпадне, котката умира, с 50% шанс се разпада, а ако частицата не се разпадне, котката е добре. В този случай сме. И това, което се случва в квантовата механика е, че преди ние да направим измерване, котката е... Не е много коректно да кажем, че е в двете състояния, но има вероятност да бъде в което от състояние. Тя не е в нито едно от двете състояния. Сега така въпросът е, добре, защо ние сме толкова важни, тя котката не може да се наблюдава сама дали умира или не. Може, целта ми беше да не използвам тази дума, но целта е, котката може да се наблюдава дали е жива или не. Тоест, този мисловен експеримент очевидно е абсурден. Той всъщност е с идея да обори квантовата механика, не да я обясни по някакъв интуитивен начин. После обаче се оказа, че всъщност е добър пример за това как реално нещата работят. Сега тук не знам колко се вижда, за жалост осветлението е малко лошо, но друг феномен, който има в квантовата механика е така наречената потенциална бариера. Тук съм го илюстрирал визуално с известния филм Индиана Джонс, това е от единицата. Предполагам всички сте го гледали. Знаете, в началото на филма той подменя една златна статуя и я подменя с камъни, които в турбичка тежат точно колкото тежестта на златната статуя. Обаче се оказа, че не го е измерил коректно и съответно капана се активира и започва да бъде преследван от огромна топка, която го гони. Той за малко да бъде премазан от нея, но в последния момент достига до някаква граница, т.е. някакъв отвор, който е по-малък от размерите на топката и е тук някъде, скача и е безопасност. Топката не може да премине тази потенциална бариера, т.е. не може да премине този отвор, който е по-малък от размерите. Обаче, ако Индиана Джонс бягаше от квантова топка, за жалост може би нямаше да е безопасност, тъй като в квантовия свят имаме така нареченото тониране. Тоест, има дадена вероятност, не нулева, частицата въпреки това, че няма енергията да премине. Тоест, наистина топката е по-голяма от процепа, тя може да премине. Тоест, както виждаме тук, имаме, може би е фотон това, който преминава през някаква стена и той няма причина да може да премине, но чисто квантове законите не позволяват това да се случи. Сега разбира се, ако Индиана Джонс го преследваше квантова скала, ще е много страшно, ще да се размерите на електрон, така че просто можеше да не го адресира даже.
Може би най-странният феномен, с който се характеризира квантовата механика, е така нареченото сплитане или странно въздействие от разстояние. Това всъщност е бил един от най-големите проблеми в квантовата механика да се приеме като валидна теория на началото на 20 век, тъй като изглежда се едно нарушава някои наши фундаментални разбирания за природата и тя всъщност до някъде ги. Като говорим за сплетеност, по-скоро искам да си мислим не като нещо, което можем да обясним защо съществува. Това би било все едно да обясним защо постулатите на квантовата механика са такива. Ние нямаме добро обяснение за това, а по-скоро да мислим за нещо, което съществува, което е експериментален факт и което произлиза от някакви даже по-фундаментални принципи. Тоест, квантовата механика не казва квантова сплетеността съществува, тя казва други неща, от които вече произлиза сплетеността съществува. Тук съм дал няколко примера, с които искам да покажа всъщност какво е това странно взаимодействие от разстояние, тъй като после ще го използваме, когато говорим за квантови компютри. Нека да кажем, че имаме две кутии. Във всяка една от кутиите имаме частички, които са сплетени. Тоест, това измерването върху една от частиците мигновено афектира какъв е резултата на измерването на другата частица. И сега виждаме, надявам се да се казват Алис и Боб, задължително да се казват Алис и Боб. Алис и Боб измерват частицата. И това, което винаги ще се получава, че в тяхната начална конфигурация, когато Алис измери дадена характеристика на частица, да кажем нейният цвят, в случая тя иска да измери дали цвета е, да кажем, лилав или жълт, тя го измерва жълте и тя със сигурност знае, че където да се намира Боб, независимо от какво разстояние, тя е ефектирала така неговото измерване, че той също ще измери жълт цвят. Тоест имаме някаква корелация. В началото не е било ясно каква е стойността на частицата. Те са така сплетени, че в момента, в който Алис го измери, тогава и Боб, тя знае, че Боб ще измери същия цвят. В случая, ако Алис беше измерил червено, тогава Боб също ще измери червено. Сега, въпросът, който ни остава е, това може да остане впечатлението, че предварително сме знаели, предварително сме сложили жълти топки и просто окей, знаем, че са еднакви, Алис отваря жълта и си казваме, тя в другото място е предварително сложена жълта топка. Само, че това не е случая и лесен начин, по който може да го проверим, ако започнем да измерваме други характеристики на тази топка. Тоест, гледаме по този ъгъл и гледаме цвета, а после и гледаме цвета по този ъгъл. И това, което ще видим е, че дори да измерваме различни свойства на топката, т.е. не това предетерминирано свойство, което беше като я гледаме направо, тази корелация остава. Тоест, след измерванията си в вече друг ъгъл, двамата Алис и Боб ще открият, че цвета на топките може да се е променил. Тоест тази корелация, както виждаме тук, тоест, когато оставим топката в суперпозиция и гледаме вече по друг ъгъл, цвета, който Алис очаква да види, не е същия. Двата цвята отново съвпадат, само че вече са различни. Тъй като са правили други измервания. Това е доста интересно. Квантовата механика има приложение в почти целия свят, който ни обгражда. Въпросът е защо имаме нужда от него в света на компутациите. Причините са няколко. Тук съм дал, може би, цитата, който е започнал въобще цялата идея за квантови компютри. Ричард Фагман, ще го нарича, да кажем, бащата на квантовите компютри. Той не е свършил нещо конкретно, просто е бил много известен и имал идея, че може да ги създадем тия неща. Той казва, светът на фундаментално ниво е квантов и ние ще имаме нужда от това, така че трябва да го смятаме квантово. По-добре направете квантово, ако ще трябва да направите симулация на природата, по-добре направете квантово механична. И хората си казват, всъщност това е доста обичано нещо да направим. Те още не са имали този проблем, но сега в актуалното време имаме и нещо друго, а именно така наречения закон на Мур, който не е закон в смисъл на нещо, което сме извели или нещо, което е доказано, със сигурност ще продължава. Той твърди следното нещо, както ви показах в началото, за класическите компютри имаме някакви логически операции, които са фундаменталната, това е фундаментален начин, по който конструираме алгоритми, по който правим сметки, броя на тези логически операции, които може да извършим за секундно време, зависи от това колко транзистора можем да имаме на дадено място и зависи от това колко малки можем да ги направим. И в началото те са били огромни, тук показах
в началото показах един, който е с някакви видими размери, сега не би трябвало да видим, т.е. сега се определят на десетки нанометри. Проблемът е, че това има физическа граница, т.е. ние не можем да конструираме транзистор от един атом, най-вероятно. Не съм експерт. Но по-татъл най-вероятно сигурно взе, че не можем да конструираме транзистор. Този закон, че със всяка година плътността на броя транзистори в чиповете се увеличава с 2 пъти, което е закона на Мур, може би е през 2 години с 2 пъти, не съм сигурен. Тоест имаме експоненциален растеж на нашите възможности в компутацията, в някакъв момент ще удари някакво плато. В момента има много стъпки за това как чисто класически да адресираме този проблем, но те също ще бъдат изчерпани в някакъв момент. И едно потенциално решение на това е да използваме така наречените квантови компютри, които са също машини, които изпълняват автоматично някакви наши предварително зададени инструкции, само че в случая не е на принципа на квантовата механика. За да говорим за какво е един компютър, започнахме как в класическия случай имаме единици и нули и някакви операции, които ги обработват. В квантовия случай конструираме по същия начин. Тоест имаме някаква фундаментална единица информация, само че в случая вече не е класически бит, ами е квантов бит, т.е. кюбит. Сега с кюбита с какво се различава, и той е доста подобен де-факто на котката на Шродингер. Преди измерване той е в суперпозиция от различни състояния. Тоест, преди измерване не можем да кажем, че той е 0 или 1, можем да кажем само вероятността, с която ще го наблюдаваме евентуално в 0 или 1. Най-лесният начин да изобразим кюбит, един единствен кюбит, е върху така наречената сфера на блок. Тоест виждаме, че кюбита се характеризира от посока върху върху земята, т.е. върху някакво кълбо. В случая обаче само два ъгъла са недостатъчни, т.е. нямаме големина на този вектор, който е сочен в някаква посока. И виждаме, че ако вектор е насочен тук по екватора и горе сложим нулата, която е базисно състояние 0, долу сложим базисно състояние 1, ако искаме да кажем, че кюбита се намира в състояние, което е равно вероятно сума от двете, то той е на екватор. Съответно, тук дали знака е плюс или минус, има значение към коя посока на екватора гледа. Опа. Това е квантовия, т.е. това е кюбита. Това е фундаменталната единица информация в квантовия компютър. Добре, обаче ние трябва да може да правим нещо с нея, т.е. трябва да може да оперираме върху нея. И тук на помощ идват квантовите гейтове. Квантови гейтове има доста. Аз ще дам пример само за два от тях, които са доста фундаментални. И това са Хикс и Хаш гейта, т.е. Адамар гейта. Много е лесно, когато си мислим за кюбитите като вектор на схемата на блок, да покажем какво всъщност правят тия гейтове. Тук съм показал чисто алгебрично какво правят. Хикс гейта може да си мислим, че е подобен на нот гейта, т.е. подаваме на някакъв вектор и връщаме обратното. А чисто визуално това изглежда как? Ами ако се намираме на северния полюс и приложим върху кюбита тази операция Хикс, както бяха операциите, които са в класическите компютри, ами тогава отиваме на южния полюс. В смисъл, това е доста просто. Обаче това не важи само за ако сме намираме горе в северния или долу в южния полюс. Може би ако бяхме ето тук, така имам в този десен ъгъл, и приложим Хикс, отиваме ето тук. Тоест имаме обръщане спрямо хиксостта. Затова се нарича Хикс гейт. Също така, гейта, който използваме за да поставим едно състояние на суперпозиция, е така наречения Адамар гейт. Виждаш, той е малко по-сложен като действие. Тук имам грешка, тук трябва да пише единица. Пише тук, не съм видял. Да виждаме, че той когато действа върху даден гейт, го поставя в суперпозиция между нулата и единицата и в зависимост от това, тук пак казвам, това е грешка, трябва да е единица. В зависимост от това дали действа върху гейт 0 или гейт върху състояние 0 или състояние 1, се добавя една фаза, т.е. един минус ето тук. Този минус е релевантен, така че може би да не изглежда задължително релевантен. И виждаме, че неговото действие, да кажем, ако се намираме на северния полюс, то той ни закарва на екватор. И позицията на екватор, на която ще ни закара, зависи от това, в кое състояние се намираме първоначално. Тоест, какво стане на визуализацията, отколкото за класически компютър, но мисля, че помага. Сега обаче квантова механика само с еднокюбитни гейтове, т.е. гейтове, които действат върху един кюбит, би била безмислена. Силата на квантовите компютри е това, че се използва тази спретеност, за която говорихме, това странно взаимодействие на разстояние, т.е. тези топки, които гледаха Алис и Боб,
тази цялата игра е фундаментална за квантовите компютри и без нея те няма да имат мощността, която имат. И тук съм дал пример за два двукубитни гейта, които са може би най-известните двукубитни гейтове. Ctrl-Z гейта и Ctrl-Not гейта, който е Ctrl-X. Тук съм дал тяхна табличка на истинността. Виждате, тя е конструирана по същия начин, който е и техните класически еквиваленти. Ако имаме гейта Ctrl-Z, той хваща състояние това тук и това тук, т.е. с тези чертички аз изобразявам еволюцията на един кюбит. Това ще наричаме квантови вериги. За тях ще след малко повече. Ако единият кюбит е в състояние 0 и другия кюбит е в състояние 0, Ctrl-Z гейта го прилагаме върху двата, т.е. той ги взима ето тези двата, ето тук ги взима и нищо не прави. Ако е в състояние 0-1, т.е. този тук е 0, този тук е 1, ги взима и нищо не прави. 1-0, взима ги. Кой ги е разменил? Значи пълен с грешки. Тук трябва да е 1-0. Тоест да, може би станало някакво лошо копиране. Ctrl-Z, ако вземе 1-0, също нищо не прави. Единственото, което се случва, това е доста сгрешена таблица на истинността, е ако двата кюбита са в състояние 1, тогава, ще го затрия, тогава той просто слага един минус пред състоянието. Тоест не ги обръща, тук това не става 0, това е единица, който не внимава да правя тази презентация. Тоест той просто слага един минус, което че доста малко релевантно. Единствената, която промяна е на едно от четирите състояния и той не го променя по никакъв начин, освен това да слага един минус. Това обаче се оказва предостатъчно, за да правим фундаментални изследвания. Този, за който за щастие нямам грешки на него, мисля, че е Ctrl-Not гейта. Ctrl-Not гейта се активира само когато първия е единица и тогава той обръща състоянието на втория. Тоест, първия е контролиращ кюбит, а втория е този, върху който ще приложим Higgs гейта, който вече видяхме как действа. Него за щастие няма грешки, ако е 0-0 нищо не прави, ако е 0-1 нищо не прави. Сега вече когато контрол е активиран, имаме стойност 0 на този, който ще приема в него. Това отива към 1-1. Ако имаме 1-1, т.е. контрол е активиран, а другия има стойност единица, обръщаме единица. Този е може би малко по-интуитивен, че звучи важно. Другия с този минус, малко странно. Тук съм показал как всъщност, ако имаме Ctrl-Not гейта, можем без проблем да конструираме Ctrl-Z гейта. Тоест, не е нужно да можем да правим двете операции, само една от тях е достатъчно и също така присъствието на Hadamard гейт. Тоест, тази верига какво ни показва, вместо да мога да конструирам тази абстракция Ctrl-Z гейта, мога просто да направя един Hadamard върху кюбита, който ще оперира в него, един Ctrl-Not, след това още един Hadamard. Причината е, че Hadamard да взима предвид, добавяхме една фаза, нали? Както видяхме, той имаше 0 плюс 1 или 0 минус 1. Ако Ctrl-Z се занимава с фази, сега трябва да се види от сметките за излезе, но общо Hadamard ни кара в някакво пространство, в което Ctrl-Z се държи като Ctrl-X. Не съм сигурен как съм с времето. Още 10 минути. Още 10 минути, супер, значи приключи. Квантови вериги. Квантовата верига е начинът, по който изобразяваме как еволюира един алгоритъм върху квантов компютър. Тоест, сега имаме, тук съм дал пример за сплитане, т.е. това, което видяхме в началото с Alice и Bob, които имаха две състояния, нали, всяко от което, т.е. едно от което беше свързано с другото. Това е квантовата верига да реализира този експеримент. И какво виждаме? Започваме състояние 0 и състояние 0. Как да сплетем? Прилагаме един Hadamard, който вече видяхме как действа, поставяме го в суперпозиция на 0 плюс 1 върху корена от 2 и след това прилагаме този Ctrl-Not. Тоест, за да сплетем състоянията, трябва да използваме двукюбитни гейтове. Ако не използваме двукюбитни гейтове, не може да сплетем състоянията, не си взаимодейства в такъв случай. И това, което ще се получи е, че след прилагането на тази квантова верига, при всяко измерване, това тук тези провалване ще изобразявам измерване, при всяко измерване стойностите им ще съвпадат. Тоест това е квантово-компютърния начин да представим експериментите, мисловните експерименти, за които си говорихме по-рано. Прилагаме тази верига, която е много проста, просто прилагаме Hadamard върху първия и Ctrl-Not върху двата, като контролиращия първия и винаги, когато измерим, ще получим или 0-0 или 1-1. Сега, това не ни звучи задължително полезно. Това не ни казва, окей, има смисъл да правим квантови компютри, за да решаваме важен проблем. Това не е задължително важен проблем, но е най-лесният пример, в който може да покажем, че държанието на квантовите компютри не е същото като на класическите. Тоест ще могат да генерират тази сплетеност. И тук всъщност важно е да кажа, че
макар че те излежат ценност на едно физическо място, което най-често те биха били, ако тук приложим тази операция контрол на света на мада, тук и да ги разделим вече, колкото искаме на разстояние да ги разделим, тази зависимост остава. Може да отидем от тук в Пловдив, може да отидем тук в Кърджали, може да отидем тук на Луната или на Марс, тази зависимост остава. Стига да не сме прилагали нищо друго върху тези гейтове. И сега съвсем накратко искам да ви покажа някои от квантовите алгоритми, които пък вече обясняват защо има смисъл да се занимаваме. Първият от тях е един от първите примери за, да кажем, квантово надмощие, може би за този не може да говорим, но за сили на квантовите компютри, които класическите нямат. Той се нарича свръхплътно кодиране, гледам, че не съм го привел. И експеримента, сега ще се опитам да го отворя. Ако успее да стане, ако имам интернет, само че. Имаме Алис и Боб, винаги са Алис и Боб, които искат да си предадат информация. Те искат да си кажат две неща. Искат да си кажат дали се харесват и дали утре ще зададат на среща. Затова им трябва два бита. Не, трябва им първото да е 0,1 или второто да е 0,1. Сега, чисто класически, най-ефективният начин да го постигнат това е да предадат два бита информация. Едната е 0, другата е 1. Така не те харесва, но все пак искам да излезе. Обаче квантово-механично това не е така. Можем да предадем с само един кюбит информация, т.е. използваме само един кюбит, да предадем информация за двете неща. Как Алис ще изпълни това нещо? Първо, имаме две частици, които са сплетени. Всеки получава по една от сплетените частици и след това, в зависимост от това какво съобщение иска да предаде Алис, тя изпълва някакъв вид операции, т.е. тя прави гейтове, които показахме. И след това му праща кюбита и той има специфирано измерване, което трябва да направи Боб. Нали, Алис има свободен избор какви операции да върши в кюбита. Тя има 4 опции и коя да от 4 опции дава различно крайен резултат при Боб. В случая се едно, ако Алис иска да изпрати съобщението, че беше 1-0 тук, трябва да приложи Адамар гейт и след това не си спомням какъв е следващия гейт в тази иллюстрация, той трябва да го има тук. Мисля, че всъщност само Адамар гейт е за 1-0. Да. Не, това не е вярно, само Хикс гейт е за 1-0. Не, или да, едно гейт. Това трябва да се погледне табличката. Тоест виждаме как в началото сплитаме с тази верига, която вече ни е позната. И след това оперираме зависимо от съобщението, което Алис иска да изпрати с Хикс гейт, това е илюстрация на Хикс гейт, или с Z гейт. Като всъщност да, тук B2 означава стойността на втория бит информация, B1 е стойността на първия бит информация. Ако искаме да обърнем първия само, т.е. да пратим на 0, прилагаме само Z. Ако искаме да обърнем и двата, прилагаме и двете. Ако искаме да изпратим 0,0, не прилагаме никакви операции. И след това Боб, като му изпратим кюбита, т.е. извършва само едно изпращане само един кюбит, той трябва да извърши тази операция тук, която е за декодиране, защото де факто тя е за разплитане на кюбитите, да ги измери и ще получи съобщение, което е, кажем, 1,0, 0,1 и така. Но то ще е преди това зададено от Алис, единствено, което ще има нужда той, е само един кюбит тя да му изпрати. Тоест, квантовия кюбита носи поне два класически бита информация, което е някакъв вид на площия. Мала грешка. Сега, следващия, който вече съм по-уверен, че може да наречем някакво квантово надмощие, пример за оракулно разделение между, ще кажа какво е оракул, между класическите компютри и квантовите компютри е алгоритъм, така наречен алгоритъм на Deutsch-Jozsa, може би произношението ми е малко грешно. Няма да обяснявам тук веригата, тъй като тя може би е малко по-сложна. Това, което трябва да знаем е, че тя изисква такъв оператор, който ние в квантова механика, той е в класическите компютри, се нарича оракул, т.е. не говорим за това как е конструиран, просто знаем какво върши. Аз няма да се спирам на това какво върши, не е нужно сега. Затова какво прави този алгоритъм, т.е. какъв проблем решава? Ами имаме функция, която взима 0 или единица и ни връща 0 или единица. Сега, в алгоритъма значи следното. Гарантирано ни е, че тази функция или връща само нули, или връща на половината инпути връща
нули, на другата половина връща единица. Тоест тя е или балансирана, или наклонена в някаква посока. Сега имаме 4 опции, т.е. имаме 4 функции, както виждате. Може на инпутите 0,1 да връща 0,0, да връща 1,1, да връща 0,1 или да връща 1,0. За да разберем кое от двете множества, т.е. дали е в 0,1 или в 1,0,0,1, класически трябва да направим две измерения. Трябва да измерим функцията като и подадем 0, трябва да измерим функцията като и подадем, извинявайте. И да измерим функцията, когато и подадем единица. Квантово-механично обаче това не е вярно. Само едно измерение е достатъчно. Тоест тук виждаме квантово надмощие на това, че алгоритъмът квантово се изпълнява... Не съжалявам. Нямам навика да говоря толкова много. Че чисто квантово това се изпълнява два пъти по-бързо. Тази зависимост продължава, когато увеличим броя битове, които подаваме. Тук може да не подаваме само една нула или само една единица, може да подадем n на брой. И тогава този алгоритъм също ще се справи експоненциално по-бързо от класическия еквивалент, който е просто n върху 2 опита трябва да направим. След това обаче не е полезен алгоритъм. Тоест това е разработено в 92 и не ни звучи като нещо, което в ежедневния си живот трябва да правим. И търсим дали функция е балансирана или не. Това е пример за алгоритъм, който е специфично измислен да е по-добър на квантови компютър. Чисто интелектуално просто да ни покаже, че такова нещо съществува. Приключвам. Алгоритмите обаче, които ни дават възможност реално да изпълняваме релевантни за нас задачи и са експоненциално или квадратично по-добри от класическите си еквиваленти, давам само два примера, има много такива примери. Алгоритъма на Гробър отговаря за търсене в неструктурирана база данни. Какво означава това? Просто ви даваме някакви топки, не ги виждате, роличките вътре и всички топки са жълти, една от тях е червена. И ви давам време, колкото искате дърпане да направите, за да намерите червената топка. В най-лошия случай какво ще се случи? Трябва да опитате всички без една топки, т.е. сега да е последно. Средно трябва да опитате половината топки, за да намерите червената. Има една, която ви интересува само. И времето, което ще отделите за да намерите, общо трябва да изкарате половината топки. Средно. В най-лошия случай всички без една. С последната знаем сигурност, ако не сме изкарали. Квантово механично обаче това не е истина. Тук виждаме, че имаме квадратично подобрение. Ако се търсим в неструктурирана база данни, което сега дах малко абстрактно, т.е. примерът с топките ми звучи много релевантен, но самото това е доста релевантен въпрос да търсим информация, която не сме структурирали предварително. Това е феномен, който ни трябва да кажем в астрономията най-малкото. Имаме квадратично забързване. Т.е. ако използваме квантов компютър, ето тази верига, с която съм забързил, която е малко по-сложна, няма да коментирам как работи, ще ни трябват само корен от една опита. Т.е. да кажем, ако имахме 100 топки, чисто класически трябва да изкараме 50 от тях, най-вероятно, за да изкараме жълтата, най-лошия случай 99. В квантовата механика се ни е гарантирано, че след 10 опита вече знаем коя топката е жълта. Което е квадратично забързване, това е много релевантно. Алгоритъма на Шор, това е най-известният алгоритъм в квантовата механика. Той е, бих казал, че безпрецедентно е най-известният, тъй като той е свързан с криптирането на транзакциите в банковата ни система. Обзето проблема е следния: да разложиш произволно число на неговите прости множители е сложна задача. Тя всъщност е много сложна задача. Тук съм дал за тези от вас, които разбират този запис. Тук съм дал оценка за сложността. Това, което може да си мислим е, че няма да казвам алгоритмично експоненциално и така нататък. Тоест, повярвайте ми, че е сложна операция. Класическите компютъри разчитат на това, в смисъл, че когато ние правим банкови транзакции, имаме ключове. Да кажем, аз имам ключ, човека, на който изпращам парите, имат ключ, и с този ключ ние можем да отворим, да кажем колко пари са ни превели, съответно да оперираме в тази операция и никой друг не може да го направи, защото нямат ключ. Обаче можем да намерим този ключ и можем да сведем проблема да намираме този ключ, ако можем да разложим ето това голямо число n на неговите прости множители. Сега, чисто квантово, този проблем се оказва много лесен. Тоест, в класическия случай компютърите се затормозяват, трябва милиарди години да вършат, квантово им трябва логаритъм от тия милиарди години. Тоест, може да вършим за 100 години, друг може да вършим за... Сега 100 беше, защото пак ще помисли, че е корен. Да кажем, може да вършим за 5-6 години. Това беше лошо. Но да. Имаме експоненциално по-бързо решаване на проблема. Сега,
Алгоритъма на Шор, може да си кажете, добре, що може да прави така магия, т.е. да не може да чупи нашата банкова система, защото продължаваме да я ползваме. Ами, днес проверих, най-голямото число, което за сега сме разложили на прости множители е 21, чрез алгоритъма на Шор. С квантови компютри сме разлагали много по-големи числа, с стотици милиарди голямо число. Проблемът е, че те не скалират толкова добре, колкото този алгоритъм. Казва пред този алгоритъм е ето тези операции, за които аз сега няма скоро да говоря, но те са повдигания на експонента на някаква елементарна матрица и те се оказват трудни за реализация. Най-вероятно този алгоритъм в някакъв момент ще намери своята практическа употреба, но чисто и просто квантови компютри не са достатъчно развита технология в момента, за да ни е страх. Наскоро излезе една статия буквално преди няколко седмици, че някакви китайци разбили криптирането на голяма американска банкова търговия, мрежа и така нататък, най-вероятно не е вярно. Поне ние не знаем такива случаи. Тук ми се щеше да ви покажа нещо, за което надявам се не излизам твърде много от времето. Интуитивният въпрос е добре, това е всичко много абстрактно и така нататък, но аз няма къде да имам достъп, в България няма квантови компютри и така нататък. Това не е проблем, поне за сега. IBM, всички са чували за IBM, предоставя безплатен достъп до редица от своите квантови компютри. Тоест IBM има много квантови компютри из целия свят и съответно върху тях може да се оперира безплатно, чрез просто удобство на вашия лаптоп. Аз звучи като твърде добра уловка, може да ползвате само за 10 минути на месец. Тоест не е толкова много. И също така нямате приоритет в изчакването за това, ако поискате нещо да се изпълни върху колко време ще ви отнеме. Аз това, което искам да направя, е да реализирам тази проста мрежа, която видяхме за сплитане, която вече говорихме за нея, върху реален квантов компютър и да видим дали състоянията наистина се сплитат. И тук сме на ниво симулация. Тоест, това не е заявка към реален квантов компютър, това е просто симулация върху нашия класически компютър и той общо какво ни казва, правим ли тази верига и накрая измерим ли състоянието на първия кибит, състоянието на втория кибит и попадаме с 50% вероятност състояние 0,0 и с 50% състояние вероятност 1,1. Това е това, което бихме очаквали, само че тази симулация не е честно да кажем да се впада с нашия теоретичен модел, защото тя е базирана на нашия теоретичен модел. И тъй като не вярвах на това, че ще стане достатъчно бързо, вчера предварително съм подал заявка към един от квантовите компютри на IBM, не знам точно кой е бил тогава, да се извърши точно този експеримент, т.е. тази верига, която я показах, с Адам Аргейт и след това контролно от гейта и да видим резултата. За целта са пуснати 1024 итерации, тъй като не може да направим статистика само от едно измерване. И сега виждаме тук, че не сме абсолютно коректно. Да, главно се намираме в 0,0 и 1,1, да си имаме тази сплетеност, но понякога, когато измерваме, попадаме и в 0,1 и в 1,0. Което значи, че може да помислим, че състоянията не са сплетени. Причината това се случва е, че операцията в реалния квантов компютър се извършва с някаква грешка. И ние можем да видим, че тази грешка е някаква осезаема грешка. В случая, вчера го погледнах, около 0,7%. Това е доста проста верига. В смисъл, това не е верига, която разбива криптирането на най-важните системи в финансите и така нататък. Тоест, виждаме, че сме на стадии, в който общо взето имаме зависимостта, която искаме да виждаме. Тези два стълба искахме да са разпределени 50 на 50, но все още има доста стъпки да направим, да елиминираме тези грешки. Аз всъщност точно с това се занимавам. Тоест, конструирам в момента квантови гейтове и гледаме да ги направим по оптимален начин. Това се е цяла наука, т.е. не се занимавам само аз, хиляди хора по света се занимават с това. Конструираме квантови гейтове и се опитаме да елиминираме тази грешка. Тоест, ние знаем редица са причините, които идват тези грешки, т.е. проблемът е сложен. Ние знаем, че това не трябва да е резултата, знаем, че квантовата механика работи, ако щете, това е някакво даже доказателство, че квантовата механика работи, но системата не се държи квантово през цялата си еволюция. Тоест добавя се някакъв шум, добавя се при измерването, ако щете някаква грешка и така нататък. Тоест, квантовите компютри са в процес на работа. Тяхната ефективност има много да бъде подобрена преди да заменят класическите. Те всъщност няма да заменят класическите, просто ще заменят класическите в някакви конкретни задачи. Не трябва да си мислим, че ще имаме квантов компютър на телефона си и той ще е много по-бърз. Няма да това случай. Вече видяхме как е добри в някакви конкретни алгоритми, не е добра задушно за всеки алгоритм. Тоест YouTube няма да стане квантов, най-вероятно. Current slides. Добре, приключвам. Как мога да участвам, т.е. ако е станало интересно,
могат да се развиват в това поле, има ли бъдеще в това поле. В това поле има много бъдеще, може взето съществена част, т.е. има много съществена индустрия около него, също частен бизнес, но така е в академия. Последните години имаше много голямо количество финансиране. Бихме казали, че 2020 беше пика, след това малко се охлади, но взето технологиите са на цикли, така че в квантовите компютри има много бъдеще. Не съм дал някакъв пример за какво трябва да правите, къде може да направите Центъра за квантови технологии към Софийския университет, където аз съм докторант, строи ми се нова сграда, задна сграда. Ще видите общо взето всичко, което имате нужда да станете експерт на световно ниво, го предоставяме като услуга, т.е. не като услуга, обучително е, така че знам дали термин е услуга. В заключение, квантовите компютри, както казахме, са машини, които процесът им на работа зависи от принципите на квантовата механика, макар те да може да пресметнат, да извършат всяко изчисление, не очакваме, че ще извършат всяко изчисление ефикасно. Тоест, както казах, това не значи, че ще гледаме YouTube през квантови компютри. Може би значи, че ще гледаме как да направим по-ефективно лекарство през квантови компютри. Даже много по-ефективно, но това няма да е свързано с това качеството на телефона да е по-добро. И тук съм сложил една шегичка, че не знам дали котката е жива или не, сигурно се гладна, така че аз ще ги оставам. И благодаря за вниманието. Това са източници, които съм ползвал. Благодарим много на Христо Томчев.